Добро утро, хора! По принцип мислих да си поставя телефона на стената, по-скоро върху рамката на леглото, на стената да заснема оттам. Тази невероятна сутрин, която аз прекарах 1 час буден в леглото, скровайки, за което не съм горд. Но сега ще стана да се оправим. Ще си хвърля на душче, защото, както виждате, е необходимо. Брат ми дойде и пробва да ме дръпне за кракът, обаче се хвана за леглото и дръпнахме леглото и затова не мога да си поставя телефона на стената, ако го оставя ще падне. Отиваме да се оправяме. Нещо, което аз обичам да правя сутрин, нагладно, е да си приемам витамините. Магнезия, омега-3 и гинко билобата. Да, отиваме да хвърлим един душ. Там няма да ви вземам много. Отиваме за това нещо. Плановете се промениха малко. Може би трябваше да използвам триподът. И също го направих на 0,5 да е по-широко, за да се виждам повече. Плановете са: обличам се, оправям си стаята, може би малко кухнята и отиваме до втората. Това също не е спонсорирано. Искам се. Виждате ли ми се отпечатъците? Или това е... това е отражение. Това е плана за в момента. Сега оправяме стаята. Прецених, че искам да направя от онези транзишъни. Или... готово. Като цяло нещо толкова малко, като това да си подредиш стаята, има доста голямо значение, според мен, подсъзнателно. Това легло взема една доста голяма част от стаята ми и ако то не е оправено и самата стая не изглежда толкова подредена. Дори всичко останало да е подредено, ако леглото не е оправено и стаята не е оправена. Така че... има смисъл, по принцип. Защото влизаш и виждаш нещо неоправено и си като... не, тази стая е хаос. И после трябва да се загледаш в малките неща, че всъщност те са подредени. Но при мен и в двата случая не са подредени. Затова се опитвам поне малко от малко да си оправям стаята всеки ден. Защото иначе става прекалено голям хаос. Въпреки че аз знам къде е всичко, то не е подредено, което прави хаоси в мозъкът ми. И понеже знам какво си мислите, сигурно се питате: Стойчо, ти няма ли да полееш цветята? Това ще направим. И ще го направим с тази чашка на Джек Даниелс, под която има пчеличка. Това е моят приятел, с който сме заедно вече от 2 години. Рошло. Той е мъката на художника. А това е игличко. 2. Защо 2? Не зная. Просто така 2. На него му слагаме мъничко. Той много обича вода. Опа, поле. Алоe верата също не съм е кръстил. Може да е Понти. И нашия приятел тук. Бамбукът. Понеже слагам кафе и това кафе е... слагам им кафе от кафеварката. Това кафе много не им позволява да попиват в началото, но след време си попиват, така че няма проблем. Забравих да ви покажа чиличката, да не кажете, че лъжа. Ето я. Намираме се в кухнята и да си призная, онзи ден за първи път правих пици и
След като направих пиците, оставих всичко така. Но, сега е момента да почистим. It was at this moment that he knew. He fucked up. Щупих чаша. Отново. Нека продължим. Докато миех чините, се замислих как всеки един човек най-вероятно мие чини по различен начин. Понеже някой друг го е научил, понеже той е научил себе си, държи гъбата по различен начин, държи съдовете по различен начин. И в крайна сметка целта на всички е една и съща. Да почистим. Отново съм тук, но сега ще се срещам, защото срещам. Може би ще ви намеря по-добър ъгъл. Така. Имам чувство, че това ще стане доста дълго клипче. Но аз мога да го едитна. Дай късо. Така или иначе. Хубаво е сутрин и вечер. Нищо, че в момента е обяд. Аз горе-долу станах по обяд. Опитвам се да гледам в камерата там, но вие няма да видите това. Трябва да гледам в камерата тук, понеже огледал. Доста е силно това нещо. И особено след като съм се избръснал. Някой път ще направи видео как се бръсна. SMR-че. Поради някаква причина гласът ми е too eco-friendly. Много е висок в момента. Може би защото се притеснявам. Притеснявам ли се изобщо? Пука ли ми? Може би това ме е гласът. Ами ако е това? Ако говорих така постоянно. Иван Коловацки ме научи. Гласът ти е по-нисък, когато си отпуснат. Следователно аз не съм отпуснат. Мога да ви покажа упражнение за отпускане. Него се особено. Той ми ги показва. Не забравяйте да се хидратирате. И в същото време най-вероятно трябва да си почиста огледалото. И се връщаме към кухнята сега. Какво по-хубаво от салата за закуска? Това е салата от краставички, чери домати, репички, зелен лук, магданоз, копър, оцет, сол и зехтин. Става чудесна. И аз току-що се опитах да използвам моя глас. На радиоводещ. Може би. Не знам, как ви звучи? Надявам се главата ми да не е изрязана. Забравих да снимам пътуването до втората. Това са нещата, които взех от втората. Тук до мен са. Това е едната риза. Не знам дали е ли лава или изглежда ли лава, понеже е червено и синьо на кръстчета. А другата е тази, която е много яка, защото е на боболечки. Не знам дали си ги. Боболечки. Защо не снимам седнал? Но ще се науча за следващия път. Да, добра идея. Нямам идея, виждам, не се, но преместих лампата и я пуснах, за да има повече светлина. Но това е ризата. Мисля, че е добре. Знаете ли какво искам да пробвам това? Надявам се да стана. Може да не е станало, може да изглежда добре. Това е другото. Нямам вратовръзка. Накъде пътуваме, господине?
Към фермата. Отиваме към фермата. Къде отиваме? Food of time. Food Of time. храната на времето. Да. Така ли ще го кръстиш? Отиваме към храната на времето. Искам само да видите облаците. Колко са яки. Фейс ревю. Ами, не ме бойдисаха. Не взехме боя. Така че ще го мислим. Но искам да ви покажа колко е красиво. Има и овце. А това е мама. И бати. Ще се видим отново след малко. Чао, чао. Не, такива работи няма да кажа. Малко подскачам в колата. Сега ще се щупи колата. Телефона за 2 бона какво ще стане? Насол. Изпуснах невероятен кадър, понеже се движи. Може би ето го. Това би изглеждало невероятно на снимка с високо качество. Според мен. Какво невероятно шосе за едно запустяло село. Не знам дали е само при мен, но пътувайки по магистрала или с влака, винаги се чувствам някак жив, понеже виждам животът, виждам зелените поляни. Припомням си за детството, за някакви анимации, например Макуин Светкавицата. Не знам защо винаги се сещам за него, но точно те ми дават някаква топлина, тези спомени. И някакво чувство на свобода, на уют, може би и на безопасност. А тук се опитах да заснема този лъч светлина, който преминава през облачния килим и пада върху хълмовете. А това, според мен, това са магични облаци. Те са приказни облаци. Тези, които виждате точно на анимациите. Точно този тип облаци са. Телефонът със сигурност не може да хване красотата им, която може да хване с очи. Искам да видите небесния килим и как светлината пада точно там. Пад ми зор да снимам. Прибрахме се и нещо, което мисля в момента да правя е да махам боята от колкото мога поне от стария статив. Като статив е доста по-стар от мен. В момента, в който започнах да го правя това нещо, осъзнах, че ще ми трябва по-тежка артилерия. Но бях като нека направя колкото мога. Затова в следващите 20 минути правих това нещо. Но в крайна сметка почисти колкото можах. Омръзна ми. Ще ми трябва шкурка. Определено с шкурка. По принцип на село има една машинка, която вибрира. Не знам как се нарича. Нея бих могъл да използвам, но трябва да занеса статива на село. Което усложнява нещата. И това е последно включване от вечерта. В момента едитвах. Остават ми 4% батерия, може би вече 3. Пожелавам ви лека и спокойна вечер и може би прекрасен ден, не знам кога го гледате. Чао, чао!